просто на поляна на черен път, хора. Засякоха ни поне 10 000 пъти. Хора, както видяхте в предното клипче, паднах. Мен е само бич. Няма нищо с думичката С. Хайде тука, сарма, кебабче. Може би ще прекараме един час в задръстване. Ето това ни е Airbnb-то. Така изглежда. Много е симпатично. Кино! Каква е имената? Уху! What? Я светни? А това е тук за банята. Окей. Уляла! Уху! Паси якото. Ето тук си имаме и маса. Ето това ни е гледката. Леле хора, каква история имаме просто. Ние сме точно в центъра. Ето това ни е банята. Ето тук ни е и тоалетната. А сега най-яката част. Това е терасата. Добре, след секунда ще го видим. Отворихме я! Цял ден чакаме до този момент просто да пробваме лековото. Много е готино! Първото ни излизане в Румъния, Букурещ. Дервит. Сега вече излязохме и отиваме да хапнем някъде, като ще хапнем в Бургер Кинг. Хора, буквално. Бургер Кинг е на 1 км и 100 от нас и сме супер гладни и се опитваме да стигнем до Бургер Кинг. Но аз постоянно се спирам и снимам някакви неща. И Велислав постоянно ме увиква. Но това е типичен турист. Той ми каза, че аз ходя просто с фотоапарата и снимам и съм типичен турист. Спирай го ти. Продължаваме с багажа. Отидохме до колата и взехме още някакви дрехи. Гримът ми е готов. Ето това сътворихме супер бързичко. И сега само ми остава да сложа сетинг спрей. И да си направя прическата и да си облека аутфит. Имам супер малко. Но той ще ми стигне. Просто как съм застанала, за да снимам. Ето така клича в последните 15 минути.
повече сетинг спрей си сложих по краката, отколкото на лицето, но се тая. Мисля, че доста сладко се получи. Доста натурален и готин грим. Сега отивам да се обличам и като се облича ще ви покажа аутфита и излизаме. Аз съм готова вече. Ето това е целият фит. Гримът ми. Мисля, че доста сладко се получи. И доста натурално, което търсех. В момента чакам Велислав да стане готов. И да тръгваме да се разхождаме. Ето така изглежда аутфита. Чантата ми. Чантата ми е ето тук. Ето го и моя красавец. Точно така. Ето така с чантата. Хайде! В момента отиваме да хапнем някъде, но никъде нищо не си намерихме и решихме направо да тръгнем към Стария град. И там ще хапнем и ще пинем нещо в кафето на Ван Гог, за да отметнем още една отметка от нашия списък с забележителности. И сега сме се запътили на там. Доста е далече, между другото, на около километър и половина, но няма нищо. И без това трябва да си правим крачките за деня. И да, сега отиваме на там. Вече сме в кафето и сега ни взехме ключки. Чакаме да ни ги донесат. Много е красиво. Уникални картини и много е лъчно. The best man alive. Пихме кафе и в момента отиваме към този Булкстор карусел. На тук ли сме? Да, напред и после вляво. Добре, супер. На 30 метра сме и сега отиваме. Тук сме. Сега разгледахме карусела и в момента отиваме към парламента, тъй като точно до парламента има един кофшоп се казва, за кафе. Нищо, че това вече ще ми бъде трето кафе за деня, но няма нищо. 100% супер много не се чува, но няма нищо. Ще сложим субтитри.
момента сме почти до центъра, до парламента на Букурещ. И сме просто на поляна на черен път, хора. Уникално. Уникално. Букурещ. Много готино и слънчево става. До преди малко доста духаше, честно казвам. Но вече е перфектно време, хора. Наистина много готино. Подухва си някъде, но все пак е супер яко времето. Много слънчево, много готино. Чак ми стана вече жега. Все още ходим към парламента. Остава ни около половин километър, примерно. Стигнахме пред парламент. Тук няма пешеходни. Ние ще пресечем. Няма проблем. Айде. Е така се пресича. Хора тук буквално карат като ненормални. Ограничение 50. Имам чувството, че виждат 100. Ограничение 30. Виждат 50. Няма проблеми. Погледнете колко много гълъби. Супер много. И тук всички хора ги хранят. Което е супер яко. Малко са лакали тук. Няма нищо. It's okay, it's okay. Виж колко много гъбали. В момента се разхождаме супер безцелно. И Велисов ми вика: виж, ето там има мол. И аз съм някаква: не се ходи в мол. Той ме поглежда. Ми каза: ти беше такава обожателка на молове. Нали, Пипи? Да. Променят се хората. Променят се. Пък и какво да се забия в мол? Буквално съм в нов град. Ами хора, не устоях. Отиваме в мола. Но само до два магазина. Отиваме до Ню Йоркъра и до Сефората. Просто не устоях, не знам защо. Той без това вече няма какво да правим. Всичко разгледахме буквално. Така че, какво се случи? Тук навсякъде викат. И да, отиваме сега до Ню Йорк, а след това отиваме до Сефора. След Ню Йоркъра дойдохме да хапнем нещо набързо. Велисав си взе един хамбургер и чай. Аз ми се ядеш сладолет. Си взех с карамел. Сега ще хапнем набързо и ще ходим към Сефора. Сега хапнахме вече и се върнахме в Стария град. И влязохме в някаква... купихме си магнитчета, между другото. И влязохме в някаква улица пълна с ресторанти и викачи. И само един ни попитат къде си. Ние като казахме България. И те като почнаха: хайде тук, сарма, кебабче. Всички изведнъж почнаха да викат: хайде, хайде. И аз съм някаква: what the fuck? Ние сме: no thank you, no thank you. И те: окей, bye bye. Много се забавя.
Мале, как не гледаш, нали? Мале, как не го видя това куче? Мале, как се фърли? Ела, тук гуши, ме. Подарили са много? Не, сега ми сме. Ами хора, както видяхте в предното клипче, паднах много брутално. Имам чувство, че направих 5 салта. Ето така. Как изглеждаше отстрани? На забавен кадър. На забавен кадър, вау. И буквално държах телефона си с тази ръка в момента, с която снимам. И се ужулих брутално. А то не се вижда, не е брутално. Ето тук така, ето тук е. Ето тук, защото за да си предпазя телефона, просто паднах ето така на... Не на лакът ми, на ръката си паднах. It's not a big deal. Но все пак, ужулих си и крака. И вместо да почна да ръва като нормален човек, аз почнах да се смея. Като откачен човек. Защото имаше и някакви хора и като пишаха. Така само Велислав ги е чул как викта. Но буквално се спънах като се едно съм сляпа. Отвратително беше, но няма нищо. Случва се и такива неща. Няма да съм аз, ако не се изложа просто някъде. Сега щяхме да ходим към Арка де Триумф. Тази, която я има и в Париж, но тук е рекреатната. Но нямам батерия вече, нито на фотоапарат, нито на телефона. И ще отидем да си заредим малко нещата, да си починем. И ще отидем. Евентуално. Или просто ще си почиваме и ще отидем някъде на вечеря, след това. Само трябва да си изберем къде. Не. И това е за сега. Ти имаш ли да кажеш нещо? Какво ти каза? Каквото аз казах. Същото и той има да каже. Това е за сега. Чакай. Готови сме за вечеря. Сега излязохме да отидем да хапнем някъде. Мислехме да ходим на някакъв руфтоп ресторант, но се отказахме, защото са на твърде далече, а ние не искаме да взимаме колата, тъй като ни е страх да я мръднем, защото няма да си намерим друго място. И заради това решихме да отидем до Стария град и там да си изберем нещо за хапване. Евентуално, ако ни хареса. Но то няма как да не ни хареса поне един ресторант, за да влезем да хапнем, защото сме гладни. И да, направо като сме в Стария град, ще се включим. Буквално си поръчахме коктейли и аз си поръчах Sex on the Beach, той си поръча пина колада. При мен е само бич, няма нищо с думичката С. И буквално това е водка с сок на капи пълп. Просто не знам. А неговото е още по-гадно. Се прибираме, тъй като утре сутринта ще ставаме рано да напускаме Airbnb-то и ще ходим в термето. Айде, отключвай. Я така.
Така и не показахме как се влиза тук. Не показвай код. Няма да го покажа. Готови сме. Същото и на тази врата. Ей, влязохме си в нашата бъркотийка. Добро утро! Часът в момента е 8 и за съжаление това не е последния ден, в който сме в Букурещ. Но това не означава, че ще бъде скучен. Сега ще станем, ще се оправим. Ще си оправим също и багажа и ще го занесем до колата, тъй като тя е на 500 метра. И ще напуснем Airbnb-то. След това ще отидем до още 2 места, може би, които тук ще намерих в TikTok, които трябва да посетим. Те са в Стария град и ще хапнем също някъде. После ще отидем до мола. И след това ще ходим в термето. И да, това ни е плана за деня. Сега ставаме и се оправяме. Вече сме в мола и отидохме да правим марк. Разгледахме, купихме си някакви неща и сега ще хапваме Taco Bell, тъй като го видяхме и много искахме да го опитаме. И сега ще видим дали ще ни хареса. Приключихме с термето, колата е пълна догоре и в момента сме в мега голямото задръстване в Букурещ. Не знам кога ще стигнем в България, но може би ще прекараме 1 час в задръствания, няма проблем, ние точно в час пик излязохме, of course, няма проблеми. И така, за сега е това.